за почвен. Абе, за почвен. Може да го стои сега, да бе се пекли, по нещо гинува. Визове, почина артистката на Антонио. Да. Моля ви с поминутно мълчание да я почитаме. Да кажа две думи за тази артистка. Вие, повечето от вас, са я гледали във филмите, но аз съм я гледал в театъра и трябва да кажа, че тя беше една невероятно оригинална. Идва една дума, която не обичам, но ще я кажа сочна, такава българска тип българка, неподправена, естествена, много силна артистка. А в театъра имаше невероятно присъствие. Мисля, че ще умра. Мара. Ей, че хубаво да пиме с моя брала. Марчо, чакай се човек, тя ще се загуби. Исках да кажа това, че освен, че камерата я обичаше и сцената я обичаше, имаше невероятно присъствие на сцената. Такова истинско присъствие, което в моите младежки години се е запечатало, запомнил съм я като такава невероятно силна артистка. После в киното вече каквото правиш, всички го знаете. И публиката колко е. Публиката. Сега. Живота беше така. Днеска е последната ми среща за този сезон. Ще се видим отново на 22 септември. На есен, ако сме живи и здрави тогава, ще продължим нашите сбирки. Днеска бях предвидил да съм предвидил следната програма. Първо бях поканил господин Божидар Манов, говори за фестивала в Кан. След това поканих Анастасия Савинова да разкаже спомени и поканих инженер Красимир Петков, този, който ви поднася цвете на спектаклите, да направи една промоция на козметиката, беше нашата аудитория танска повече. Може би ще проверите им къде е скъпа, което той ще ви покаже. И така, понеже Божидар Манов няма, може да се късне, не знам, не съм падал. Госпожа Савинова, вие... Не. Де? Да си изправим. Да се изправим. Елай. Аз не мога да се изправим. Сега, аз тук подготвих така нещо като дайджест от сбори, впечатления, изводи, житейски, професионални, така размисли. Преди да забравя, искам да ви кажа, че Меглена Караламова, която срещна онзи ден в мола, ме покани в сряда, затова го отправям към всички, който иска, т.е. в четвъртък на 23 юни. В театър 199 е генерална репетиция за колеги с 199, с нейния нов спектакъл «Разговори с мама» на Жорги Галсеран, постановка Венцислав Кулев, участват Меглена и Георги Картеланов. 12 часа на обяд. На обяд? Това е утре. Да, 23-19, театър 199. Така. Онзи ден бяха премиерата на филма на Гинка Станчева, но не е няма за да кажа своите впечатления. Филмът не е лош, както и Николю Петков точно каза, сръчно направен филм. И моето удовлетворение дойде от това, че акцента не е поставен върху славникавите истории Гинка Чочо, само в тези филми, а така доста всеобхватно от театралната и кариера, от студентските години е обхваната образа на Гинка. След това бяхме с колегата и приятел Колю Петков на премиерата на книгата на Величев Ушев.
която се състоява Витис в аулата. И аз там имах едно изказване, което обаче този Границки не видя, Вили пък бързаше да стане да си каже последните слова. И аз само част от изказването си ще повторя, ще така пред вас изкажа, тук в лицето на Вили, че го поздравявам и за тази книга, която не е изненада никак като талантливо написана книга за нас. Той не случайно е роден в Златоград, това най-топло място на България. Самият той е толкова топъл и сърцат. Такива са и книгите му. Преди около 40 години неговата книга Гърнчо или разказа Гърнчо в една от книгите му. Така стана като емблема за таланта на величавше в моето семейство, в моя дом. И го заобичахме. Тези грънци, които Вили изработва са от тази най-качествена българска глина, истинска, с висок коефициент на полезно въздействие, което Вили оказва върху всички нас. Ще кажа нещо шаблонно, но много истинско, много вярно, че стабилността на Вили, житейската и най-вече творческата, се дължи до голяма степен на много талантливата му съпруга, художничката Елена, която е плътно на него и за която, на която правя поклон. Велика е, която ще го рисува. А тя къде ще? Беше тук. И така, Вили, на добър час, желайте творчески път, пиши Гръмчо и въобще не бързай за небесния театър, имаш още работа тук, на земния театър при нас, да си жив и здрав. Що е така? Вечерича една книга. А за това си сказах. Здравето, корупцията. Не, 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 сега, нататък започвам част от моите размисли със следното. Така кратък размисъл за симбиозата между науката за творчество и интуицията за творчество, която забелязах аз, когато работя с моите студенти, особено с маски, един цикъл, който много години разработвам и много спектакли направихме, но какво се оказа? Аз обикновено изсипвам чувала с маските пред тях, те се заразяват, а маската има такова качество, че като една алхимия обикновено вкарва актьорлък в актьора. И оттам се започва лицедейство. Обикновено се крива пред огледалото и тръгва. И когато след време реших, че е по-академично, първо да ги запозная с всичките канони на маската, как технически, как творчески, какво маската позволява, какво не позволява, така. И си помчувала пред тях, всички стоят отстрани, никой не смее да посегне към маската. Тази предварително априори поднесена информация унищожи, покоси интуицията, покоси взрива на таланта. И така, по този повод да развивам тези свои размисли, доколко и как е позволено науката да се намесва. Това и тук на финала на моята книжка няма да се самоцитирам, а ще цитирам само две мнения. Едното е на Луи Жове. Прекалено крайно ли разсъждава Луи Жове, когато възстави срещу опитите за познаваемост на театъра? Казва той, всеки опит да се проникне в театъра с помощта на теорията в тази висша сфера на живота е невъзможен. Аристотел със своето причистване за театъра е просто един театрален фармацевт. Опитът на Дидро да обясни ролята на театъра се оказа жалък. Затова пък Майкъл Редгрейв, спора между интуиция и метод, казва, вярно е, че в основата на актьорската игра лежи интуицията, но това не означава, че тя не се поддава на анализ. Второто ми кратко само размишление с две изречения е за това, в годините го прозрях колко е грешно прибързано да оценяваме талантите, младите таланти. И всички вие имате вече това впечатление, сигурна съм, че особено бързо напредващите в Витис и на Полисти студенти, не винаги и не всички пробиват в театъра и в живота, а тези, които по-боязливо, по-пестеливо, по-внимателно и плахо и деликатно попиват в себе си 4-те години обучение, постепенно някак след завършването с такъв взрив избиват напред, че просто унемяваш как така, къде отидоха онези най-обичаните, любимците, най-първите и какво става с другите. Много примери има такива, защото изложват и всеки знае, че има за себе си такива примери. Като впечатление. А нататък
един извод искам да споделя с няколко всеки от вас, ще се съгласи с мен, че е така в живота и в професията, с няколко примера от моя опит, колко е важно в съдбовен за теб, за съдбата ти миг, да те подбутне някой нагоре или надолу. Колко фатално е това. И така ще дам няколко примера. Един най-първи, най-простия пример. Наскоро сега на спектакла на Коко Азарян, на концерта за него, от неговите ученици и актьори, които беше много изключителен спектакъл беше, но аз говорих с Илка по телефона, тя имаше спектакъл, да отидем заедно. Но тя не можеше да дойде, аз си казах, че няма да иде, защото не знам никой в този театър как да вляза, как да се бутам билети продадени. Бе, вика, иди, бе, пълно е с колеги там, бе, върви, бе, върви, после ще ми разкажеш, пукна. И наистина си влязахме и Стефан беше, да, беше чудесно представление. Е, ако не беше, бе, тикнала, ще да си остана вкъщи, после съжалявам да питам, а какво, нещо, а как. Сега, далеч по фатални случки са следващите. Когато кандидатствах във ВИТИС първия път и стигнах до някъде към трети кръг, в това време Желчо Мандаджиев приемаше клас и живееше при Юрий Яковлев, беше разведен и нямаше квартира. Извенчето живееха при Юрий Яковлев в нашата кооперация на Гнистовото, живеехме заедно, бяхме близки. И даже аз един ден си позволих да напиша на бележка на Желчо Мандаджиев, пуснах я в кутията на Юрий да ме чуе, защото няма кой да ме чуе. После се изплаших и зърпах си бележката. Но когато отидох на трети кръг, а на трети кръг си видяхме звенчето по стълбите, айде заедно, айде така, и отиваме към Вити заедно. И там, преди да вляза на изпита, вървях си на трети кръг, преди да вляза моята най-скъпа приятелка, с която 12 години в Пионерския дворец израснахме в драм състава, която не беше пред, беше скъсана още на първи кръг. Беше скъсана, не, друга е, следващата беше скъсана още на първи кръг, тя имаше дефектно ръг. Дойде при мен и казва, а ти какво си мислиш, че като се сдружи с дъщерята на Мандаджиев, сега ще влезеш веднага ли? Такъв гръм, нито помня как съм влезла на изпити, тогава съм взела след нога, скъсана. Това беше така един миг, който ме тикнаха надолу. Друг пример, е за добро, когато ми изпратиха в Висше Ленинград, сега Петербургската театрална академия, да специализирам професор Кох, на голямо име, основател на тяхното кадрово движение. И там виждам на изпитите, че по пластиката и за кухлиния студия, и за чуждестранна студия, и за драматична студия, едни и същи материали, един същ изпит, един същ конспект. Могам, това не е възможно. Кухлините снимат такава специфика, която се бие с тази на драматичните актьори. Те имат други навици, друго мислене, друго въображение. Ако Славето ме чуваше, щеше да ме подкрепи. Но тогава той каза да, не успях. И тогава той каза да, не успях. Не успях да направя учебници за всичко. Браво си! Айде сега ти се вземи и състави школа по класическо обучение за отговори. И оттам дойдох в София, там зад кулисите на всички куплени театри, отзад в краката, в ръцете, от всяка ми гледа, съставих своята школа, учебници, така, но ето един вид, който ме тикнаха да поема една нова допълнителна насока в своето професионално развитие. Когато, отваряме на малка скоба, в първи курс, тогава, когато не ме приеха първия път в ВИТИС, аз веднага отидох в производството, отидох на работа, не можех да се побера от мъка себе си и отивам в завод Ворошилов. И няколко месеца, 6 месеца след като бях почнала работа, на едни големи маси запояваме много фини релета за телефонни централи. И както по схемата стоя и работя, по коридора пред мен, минава цяла група на посещение в завода с приятите току-що кандидати, защото съм кандидатствала. И сега да страхвам какво ме обля, какво почувства, как потъна в дън, земя. Страшно беше. И така, моята продукция винаги се оказваше брак, отивах с 50 часа, защото минава по кадира, така сутрин правя продукцията, сега втора смяна работя моята и вече тича в Маяковски или в Георги Димитров школата, при Патис Никола, където надето има родни. И така, и моя бригадир, много свестно момче, видя, че там не върви работа, много деликатно ми предложи да ме преместим в склада, където по-опит ще раздавам сега. Отидох аз в склада, ето си езина, една възрастна жена, отговорник склада, много приятна, много мила. И там
стълбички нагоре, много шкафови, свини големи каси. Дървини слагахме тези релета и другите така. Те са много фини, два се пипат с ръка. И така поставям. И един ден се качвам горе. Аз приготвям всичко това, слагам касата, пред нея обаче имало нещо друго. И цялата табла с релета, отново те са жените релета, се изсипват върху главата на началничката на земята, всичко става на парчета, тя го ката в кръв, аз паднах на земята, тичат да ми търсят къде съм, какво стана с мен, що мълча. И така, ето така минаха, докато дойде момента, в който тези, които до трети тур стигахме като резерви някакви, идваха от театрите с списъци да ни взимат, да ни да, кой ни харесал, кой не, и ме взеха в Ямболския театър и така се отпочна и много си влязах в театъра. След това, разбира се, дойде срещата ми с Герда Глоке, която Жоржета й беше любима, си спомням, но така, и какво се случи, тя така се очерта нещо като моя духовна майка. И когато завършихме, Витис и аз не бях на работа, а тук там бяха разпределенията. И един ден бях толкова отчаяна с Герда, да си общувахме много, тя държеше всичко да я разказвам, да прекъсваме да си обсъждаме. И аз един ден отидох на зъболекар да ми извадят зъб. Толкова бях, отказаха ми работа, дори в библиотеката на Съюза на артистите. Ружа Делчева беше тогава шеф на това. И там не стана, и за там не бях годна. И аз отидох на зъболекар да ми извади зъб, да ме отърве от психическата болка, от стреса. Ми каза, нямаш всичко ти на място, какво да вади сега. Отивам при Герда, горе в Драгалевци, разговаряме така. И тя ме извика след... нямаше там 20 дни, почваше вече учебната година. И ми връчи своя гонг и ме прати в 16-та аудитория да почна да преподавам пластика. Влизам там, вярвайте ми, болеше ме от страх, болеше ме цялото тяло от страх. Не бях на себе си, там бяха Иван Кондов, това бяха за такива звания, актьори с имена, гражданството беше там, Сумирджиева, от Оперезът имаше един много страшен мъж, Борис Радивенски. И аз бях там. Да, и Славето. Знам за Славето, не знам. Красито знам. И така се тръгна и минаха 10-15 минути, просто забравих всичко, поеме вакуума на залата и така и тръгна. Но Герда остана в нашето съзнание. Разбира се, обичана от всички, но общо взето с впечатлението за една много колоритна личност, със своето непостригано поведение, със своята шантава такава въображение и асоциативна мисъл. Тя беше такъв патриот на България, с такова достоинство човек. Въобще не се интересуваше и вълнуваше кой харесва, кой разбира, кой не. И толкова напредничава, когато бях 15 години след като тя ми е преподавала, бях в Париж, школата на Жак Лекок и там имаше разработка на тяло. Там видях елементи от нейната система. 15 години след Герда, и които бяха част от нейната система за синтетично образование на актьора. Тя държеше да пеем и да играем, да говорим и да играем, който беше непознат още в България. Изключителна личност. А ние така помним на активните моменти, разбира се, както това, че Гергана за Гергана се говори, когато е жива, когато тя е искала да играе Гергана Крава, а Гергана е казала, че не познава Крави, не е виждала Крави. А Герда казала, а бе, как не си ли Крава? Как иди на Кинопхегле, там пълно с Крави. Къде ли иде? На Кинопхегле. Там пълно с Крави. За Ачо, за този сладки Ачо, ангел от сатирата, който в част по пластика скача на прозореца, на перваза, Герда припада. Отиват, плискат я, грабно глоти, тук съм. Герда го вижда, а бе, Ачо, моите момче, аз мислих и вече долу на Хаковски петно. Нашия Пламен Сивов, известен мафиот, който се мяркаше от тук, така като гастролираш, и веднъж влиза в час в залата по пластика, гледани, наблюдавани, мърши си нещо, носа си чотка, такъв отекчен. Герда отива да ни казва, а аз мисля, че имаме нов студент, като ми е в хостат. Такива аз непрекъснато да говоря, да си изявявам, да я замествам в катедрата. Тя беше основател на нашата
катедра и така. Един ден някъде трябваше да ходя на спектакъл в провинцията по пластика, нещо да поставяме. Аз не искам, нали, да изподеля се. Как няма да видиш? Ама Анастасия, заклетвам те! Анастасия, заклетвам те! Ще отидеш! Вика, майде сега, там имаме пантомимист, аз на Кръставича. Краставица ще подавам. Тя вика, какви Кръставички ти говориш? Ти такъв ананас може да продадеш! И как ходи Анастасия? Как ходи Анастасия? Как ходи? И те вика, ми тя бързо много каза. Не, тя не ходи, тя иди! Но такъв патриот на България, всичко остави на България не само, а години наред поддържаше целият имот, сама със своята пенсия. Държавата нищо не поемаше, чакаше само да си я да получат всичко на готово. Така светла памет на Герда и другата ми спомен, който завършвам, е от Диди Димчев, за когото съм ви писала. За всички го знаете, всички имате впечатление от него, аз ще кажа съвсем накратко своето усещане за него. Съдбата ми подари в също фатален за мен миг, в едно от поредните ви кандидатствания в Витис, срещата с Диди Димчев. И оттам нататък няма да го забравя никога. Това беше освен много красив, много елегантен, много чаровен, много обаятелен, мачо от всякъде. Той, ти не се задържи. След него, защото той, когато идваше в София, беше в провинцията, отишъл по едно време, съжаление, напусна Витис много бързо, напусна Витис, напусна София. И в София, когато идваше лятото, снима филми, репетира в операта, репетира в театъра. След него в групите вървяха тълпите кандидат студенти от провинцията идват, от София се събираме, от всякъде, плътно след него, паузите в операта, в театъра, навсякъде, където има пауза, ние сме там и репетираме. И вечер след всичко това, срещу градинката се мочи се ни от напресва, той докато храни дечицата малките, репетираме, повтаряме материалите, разбор на туровите. След всеки тур, когато излизаме отново в градинката, се събираме, не позволяваше въобще да изтиваме. Така умееше да разбълника и да разбушува потенциала на всеки кандидат студент, че просто и от дървото преше. Изумително обаятели и много, аз не знам такъв педагог да сме имали, както талантливия Диди Димчев. Изключителна личност, поклон пред него. И на финала искам само да се обърна с една молба към всички вас. Струва ми се, че може би веднъж ви споменах, но сега настоятелно ви моля, ако не днес, то в писмо, то по телефон, да ми напишете и да ми изкажете отговора на въпроса, който професор, моя професор Мойс Биениеш ми зададе, когато ми написа писмо, когато вече бях в театър, след Витис, Бургаския театър, и ме попита, какво, кажи ми, какво не ви дадохме в академията? За какво не ви подготвихме в сблъсъка ви с професионалния театър? И това е въпрос, който и до днес ме интересува. И от вашите отговори аз ще съставя просто една анкета, поименна или анонимна, която ще внеса и в академичния съвет, във Витис, в общо събрание, защото това е много необходимо за нас. Какво всъщност, като толкова се блъскаме и стараем, какво липсва, какво най-съществено не сме получили от академията? Много ви моля да си кажете мнението. Благодаря за вниманието. Тя беше блестяща. Искам да кажа няколко думи за книгата на Дали Чурушев. По-добре да чете нещо. Искаш ли да прочетеш? Вели Чорушев през годините играеше малко. Защо играеше малко? Някои от вас знаят, други ще досетят. Но аз ще кажа, че обстановката в сателичния театър тогава беше такава, че малцина играеха много, мнозина играеха малко. Какви са причините? Не е сега. От една област, в която не се реализира, се претъркува в друга област и тук е намира реализация.
И тази книга, която аз най-горещо ви препоръчвам, понеже съм е прочел и знам какво е вътре, е книга за добротата на вели към ближния, към колегата, към професията, към тях. Аз открих, вели, аз го познавах като прекрасният интерпретатор на Валери Петров. Той винаги ме респектирал с това, че безкрайно хубаво рецитира Валери Петров. И не само Валери, но преди всичко Валери. Той просто там е неповторим. Единствен. Но когато се запознах с тази книга, с тези материали, които той беше така любезен да ми покаже, изведнъж открих един човек, който заслужава моята почет. Тая книга ви дава възможност да откриете човека, който е между нас, който е ненатрапчив, който е скромен. Обаче се оказва, че там има един талант, който е жив. Това е цялата работа, уважаеми колеги. Браво! И сега искам да ви кажа една смешка. Значи преди години получавам... Само искам да те допълня. Талант, който е подкрепен с огромна доброта. Да. Към талант. Усмивка, да. С много усмивка, вили в тежките моменти, които имаше в живота си, за миг не се озлоби. Да, така. Да. Това. А я да кажа. Защото популярният театър, в който играехме началник отдел души, помниш ли, пътуваме по за 5 лева. Вили си остана влюбен в театъра, въпреки огорченията, въпреки всичко. Усмивката му е заразяваща и добротата. И аз това исках да кажа, но Границки ступа неща. Да, да, е ступа. Това и аз да кажа ступа. Още едно изречение, че аз започнах сатиричния театър като партньорка на Вили. Играехме любими. Той това не го е писал в книгата, затова го казвам. И той ме прегръщаше и целуваше. И тая целувка на сцената, първата целувка, запомних за цял живот. Той не я запомнил, но аз се запомнях. Ходихме в Париж на времето. От театъра и гледаме в едно кино и се прожектира Емануеле. И влязох в тъмния салон, до мен е Василка, филмът ме възбуди и аз се хванах за краката, она я се дръпна и до това беше. Така, продължам. Преди години получих покана да направя една постановка в Москва, в театъра на Съветската армия. И тръгвам с самолета и на летището, аз ще пътувам за Москва, а за Париж пътува Драгомир Асенов. Имаше такъв драматург. И къде отиваш, бе? Това, какво ще правиш, еди какво си? И той ми казва, виж какво, моето момче, аз бях съвсем млад режисьор. Там няма да се държиш като брат с брата, или брат с по-големия брат, майче ми каза. А ще се държиш като човек, който идва от Европа и е отишъл в Русия да прави постановка. Чуваш ли какво ти говори? Аз изведнъж захецвам, защото това така ме изненадва, нали, аз съм настроен про-руски, макар че не съм учил в Русия, в Витис. Освен това, тогава за известно време бях женен за една руска еврейка.
Тамара Лазаревна. И така се смятах, говоря на руски език, иначе се смятах за човек правилно. Отивам в Москва, пристигам. Никой не ме чака. Като тръгвам от тук, от нашето министерство ми казва, че ти платят 2000 рубли. Тук хонорарът беше 1000 лева на режисьор. Там никой не ме чака. Стоя, аз чакам. Отивам там, където има говорител. Намирам говорител, който съобщава по радиоредбата. Викам, аз съм от България, тук е някой да чака такъв човек. Тя казва, няма. А нямам пари, нямам руски пари. И се чуда как да ида летището далече. И значи се отчаях съвсем. И се чуда. Минава час, два и изведнъж се приближава един с работни дрехи до мене и вика, ти ли си в България? Викам, да, аз съм. Ти ли си за военния театър? Аз съм. Добре, ела с мене. И ме, значи това се оказа шофьора на една ОАСКА. Се казваме в театъра. Те ме настаняват в един хотел. Така, утре имам репетиция. Сега, аз предварително съм намислил какво ще говоря и съм го научил на руски. Обаче, ще репетирам с два състава. Единият състав съм избрал аз артистите, които ще играят, а вторият състав е определен от ръководството на театъра. Два състава. Така, влизам аз в залата, значи те седат артистите около масата и така доста солидни възрастни артисти са от техния състав, който те са определили. Аз бях избрал малко по-млади артисти, един само възрастен. Така, и аз почвам да говоря на руски и казвам, че започваме днеска 18 декември, и на 18 февруари ще имаме премиера, и на 19 втора премиера, и на 20 аз имам билет, ето ми билета, казвам аз и го посочвам. Защо казвам това? Защото като отивам там, разбирам, че внука на Сталин, който е режисьор там, Василий Готонски, репетира 9-ти месец пиесата «Орфей с три зафада». Аз като казвам това изречение, че на 18 декември почваме и на 18 февруари ще има премиера, избухва смях. И до мене най-възрастният артист, който играе, ми казва на своите колеги, какво е молодой, как он говори, какви глупости. Значи, те са кикоти. Много се озадачи от и сега, аз ги забивам със следния номер. Казвам, репетирам днеска с първия състав, утре с втория. Не сте длъжни да идвате на репетиция, когато не е вашия състав. Първи удар. Аз всичко съм проучил, че там, значи как ги казват режисьорите да висят на репетиции, тия, които не репетират, защото така и така. Второ, се научат. Пускам всеки артист, който иска да ходи на снимки или на запис в радиото или в телевизията, сам. Само че трябва да ме предупреди един ден по-рано, за да си преправя програмата. Абсолютно тишина. Шок. Пускам за снимки. Да. Аз ще репетирам два месеца в два състава. Казвам, приемам предложения всякакви, каквито ви хрумнат да ми правите по пиесата, по спектакъла, по репетицията, стига да не ми предлагате глупости. Още по-вдобно. Когато репетирам тази сцена
между този и този и този. Другите могат да стоят навън в кафенето, където искат. Не ме интересува, не ми трябва тук. Като свърши репетицията, аз ще изпратя помощник режисьора да ги извика. Пълна тишина. Свършвам. Значи, каквото съм говорил, говоря. Почвам да репетирам. Репетирам на маса една седмица, по три репетиции на състав. Значи, те четат текста, аз не говоря нищо. Те четат текста, да, общо за пиеста, каквото имам да кажа, никакви такива указания, разсъждения, инструкции, нищо, нищо не говоря, мълча. Значи три. И на следващата седмица мизансцена. Първо действие, първи състав. Почвам. И каква система прилагам? Сега ти, Андрей, ти тук в тази сцена имаш за задача да направиш така, че жена ти, дъщеря ти да разберат, че... Ти, жената, ти имаш за задача да бъдеш против това, което той ти казва, защото ти си на мнение да отивате в Москва. Ти, дъщерята, имаш любовник и иначе си против. Конкретни, прости и ясни задачи. Значи ти си на толкова години, ти си такъв, ти си такъв, ти си флегматична, ти си експансивна, ти си човек препател, така и така. Кратки характеристики на персонажите и никакви други разговори. Мизансцен. Обстановката какво е? Двор. Тук в двора какво има? Казвам аз какво има. Това. Значи вие в тази обстановка действате с тези задачи. Така, почвам да репетирам. Много семпъл мизансцен правя, отнажал те да добият самочувствие така, леко така, минаваш тук така, сядаш, подкачаш, с гръб, така, готово. Значи главният артист, който играе, е човек, който минал в войната от първия ден на войната до Берлин и жив. Андрей се казва. Възрастен човек, страхотен артист и характер, руски характер, широк, благороден, щедър. Значи той ме гледа и вика, какво да правим сега? Викам ли да го повторим? Добре, повтаряме. И те вече започват да играят по-малко, нали, колкото. Защото те не знаят текста. Аз им казвам, държите, няма суфльор. Това забравих да кажа, че махне суфльора. Държи той пиесата в ръка и държат всичките пиесата и играят. И четат, и играят, четат. А това става още по-интересно, защото те хем са... Хем го четат, значи хем са артистите, ама хем и малко играят, нали, от образа. Защото аз съм поставил много проста задача, която той веднага, един опитен артист веднага е хваща и е прави. Значи една артистка, която имаше там страхотно оправна, като и казах с няколко думи характера и какъв е, тя веднага се накокочи и почва да играе. Аз отидам, че тук имам на среща си професионалисти. Така. Идват утре другите. Същия номер. Пиесите четат, разхождат се така и така. До края на репетицията сцената е готова. Значи те вече накрая фърлят пиесите и почват да говорят. Аз казвам, аз съм ми дал право, мога ти със свои думи, после ще се върнем на текст. И така. Изкарвам една седмица, пиесата е поставена цялата на мизансцена. Значи този Андрей ми казва, това е чудо, вика, това такова нещо тук в нашия театър не е имало. За една седмица ние да сме поставили цялата пиеса и сега почваме да репетираме, да въртим цялото. Но аз си правя сметка, че нали, през ден, значи един състав има всъщност един месец, освен това има нова година, там празници, нали, аз трябва да бързам. Така, идва един. Много интересен артист, един най-репротив, нов, красив руснак. Ми казва, дорогой, значи, на съемки, така и така, еди кой си, играе някакъв генерал.
в някакъв филм, много интересен. Разказа ми филма много интересен. Обаче вика 7 дена с него. Но вика, какъв ти е проблема? Вика, аз тук беше съсипа репетицията. Но вика, това е моя грижа, това не е твоя грижа. Какво ти грижа? Да имаш снимки, заминаваш. И значи после ми разправя, той като отишъл там в кафенето, каза, абе, това, той ме позна, даже обратното ми каза, че няма проблем за него, да отсъства една седмица. Така. Отива той на снимки. Аз извикам другия артист, от другия състав и му казвам, виж кой, Потепов се казва, Валери, виж, на снимки, трябва да дойдеш малко да ми помогнеш, че аз тук се изнемогвам, без тебе не мога, дали да ти помогне, не мога да си едва тук да ме спасиш. Той вика, Коля, да не говори за тебе всичко, готово. Идва човека, репетира и днеска и утре замества. И така, значи, наближава премиерата. И аз питам главния режисьор, кой ще определи, той ми предупреди, че тези състави не са твърди. Значи художественият съвет трябва да реши кой ще играе на премиерата. Защо? Защото този състав, който играе на премиерата, ще пътува в чужбина. Естествено. Значи, може да стане от втори състав да бъде на първия, кой е по-интересен. Аз се надявам, че работа тук е дебела. И казвам, добре, значи художествени съвет ще определили. И той вика, може би, да. Видим. Така неопределено ми отговаря. Идва художествения съвет, изказват се на художествения съвет, обаче никой не казва в изказващите се, а художествен съвет огромен, може би 40-50 човека. В театъра има 164 артисти. И никой не казва кой да бъде първи състав. Аз накрая ставам и казвам, извинявайте, вие не се изказахте по въпроса за премиерния състав. Главният режисьор казва, Коля, свършва съвета и той ни казва, ти ще решиш. Аз не. Като почва да ме навива, че аз най-добре познавам артистите, дава така. На художествения съвет един детал. Там е знаменитият руски артист Зелдин, който е играл 2500 пъти учителят по танци на Лофен Елек. Знаменит артист, хомосексуалист. На художествения съвет той пръв взема думата и казва, може ли аз да се изкажа пръв, понеже трябва да изляза. На което аз ставам и казвам, не, не излизайте, защото накрая ще говоря аз. И той остана. Аз с какво самочувствие съм казал това изречение, не мога да се обясня, но го казах, това беше истина. Че аз ще говоря накрая, значи той трябва да бъде там да ме чуе. Ама той е слава. Знаете в Русия какво значи артист, когато публиката благотвори? Той е жив и играе още. И е страхотна енергия. Така. И на художествен, значи след художествения съвет трябва аз да реша. И аз правя следния номер. Мисля, че миналата година беше той. Обаче, събирам артистите и казвам, вижте какво. Понеже така и така ми казаха, че аз трябва да реша, ето моето решение. И почвам. Ти, играеш така и така и така и така, аз ти бях казал това, ти го правиш, но това не правиш, много си бавен, така. Ти играеш много хубаво, ти много си сладък, така и така, така. На всеки, ама подробно,
детайлно обяснявам, без да казвам никакви оценки. Само казвам какво правиш, какво не правиш. Като бях тук абсолютно почтен. Разбира се, имаше артисти блестящи в това, защото те са професионали и това, което им се казва, го правят от раз и после го развиват, няма празно. Изкарвам всичките и казвам, моят премиерен състав е тази роля, този, тази роля, този и тази роля. Като от втория състав прехвърлих двама в първия, които наистина бяха по-добри, и другите, тези, които бяха в първия. Благодаря ви за вниманието, довиждане. Обръщам се и излизам. Значи, мъртво. Събранието е мъртво. Никакво движение, никакви думи, никакви възклицания. Отивам си в хотела. И се събличам там, каталяса от напрежение, от нерви. И тъкно се гласа да влизам в банята, чука се на вратата. Аз бързо напълвам панталона. И отварям вратата. Целият втори състав стоя, който съм определил пред вратата. А, не. Заповядайте, вече ми е ясно какво ще става. Влизат вътре. А във втория състав е председателът на проф. И той вади от чантата две бутилки водка, две консерви фейер и насяда по леглото, по стол, там, което имаше, и на земята. Няма къде си седна. Жени, мъже, всичко. И той започва, председателя. Казва, ти сигурно мислиш, че ние сме дошли да се оплакваме или да ти възразяваме, нещо подобно. Ние дойдохме да ти благодарим за това, че за пръв път в нашия театър, в нашата практика, някой режисьор излезе пред нас и ни обясни какво сме направили и какво не сме направили. Какво сме постигнали и какво не сме постигнали. И защо сме във втория състав. И сега той повтаря тази. Тъй като първия състав ще пътува за Германия, за България, за Чехословакия. Те ходят, те са военен театър и ходят по военна линия в демократичните страни тогава. И казва, нали, ние сме лишени от тази възможност, но нищо не се знае. Хора сме, някой може да се разболе от колегите, да ще го заместят, така. Значи такова едно миролюбиво говорене. Аз се успокоих малко. В това време се отварят бутилките, почват те да се черпат и почваме да говорим. И какво ми казват те? Казва, ти беше... Сега, това звучи малко такова самохвално, но е истина. Аз го казвам, за да разберете, че българският режисьор не е Искърско говедо. От кинопреглед. От кинопреглед. Той може да е говедо, но не е Искърско. Европейско. Европейско. Когато ти излезеш на чисто с това, което правиш и как го правиш, отсреща няма начин да не се получи същата реакция. Това искам да ви кажа. И аз, бидейки много млад сега, едва ли бих го направил това, едва ли бих имал самочувствие да го направя, ама тогава го направих. Значи аз с безумно самочувствие си въобразявам, че значи, играта, която аз играя, аз през цялото време играя един театър. Театър на човек, който е толкова уверен в себе си, който толкова не му пука от нищо, от нищо не се страхува, че ще ги изведе до победа. И те наистина постигнаха тая победа. Детайли два. Когато дойде декора,
и го сложиха. И на мен изведнъж ми хрумва, като виждам готовия декор, казвам, гледай колко е хрумва тук артистите да правят промените. Понеже декора беше едни пана, е така, които на ос се въртат така. Държи много такива пана и стават разни комбинации. И аз казвам, ако това артистите го правят пред публиката, това ще бъде голямо шок. Това е голямо шок. И аз казвам, в момента хрумва ми и казвам, елате, между първо и второ действие, ти, Светлана, правиш това, ти, Вера, правиш това, преместваш масата, ти се върташ колелото, ти внасяш закачалката, ти... Между второ и трето действие, ти правиш това, ти правиш това, ти се върташ това. И казвам на една от артистките, която е бивша любовница на Назъм Хикмет и много приближена до Кремъл. Тя ми разправяше страхотни работи за Сталин, за жена му, за там вътрешните такива кулоарни истории. И аз казвам, Вера, яко вие ще завъртите там едната колиса, те много лесно се въртат, и ще се качите на снимка. Изведнъж се обръща към мен и така, да, яко го дело. Възмутена. Да. Аз казвам, да, и ще пеете. И един Юри, който стои там, дига да каже, какво е Юри? А коя песен да пеем? Аз веднага отговарям, разцъфтяли ябълки и круша. Така, я никак да ета не му дадя. Добре. Освобождавам ви. Значи, Наташка, ти ще направиш това. Така. Минават се 7 години. Народният театър отива с спектакъла, моя спектакъл Двобой, за който съм имал случай да говоря в Москва. И аз с Мирко седим в самолета и вика, Мирко, представяш ли си сега, отиваме в Москва и там се играе моя спектакъл. Той казва, сега години, това отдавна умрял. Отиваме, слизаме на летището, имаше такъв афиш. Театрална Москва. И тук е всеки театър по един какво играе. Военният театър днеска играе моя спектакъл. Отиваме с Мирков в хотела, хвърляме куфара и направо във военния театър. Обаче, докато то от един край на Москва до другия, докато стигнем, то вече 7 часа минало и спектакъла започва. И там стои една жена на вратата, казва, може ли да влезем? Започва спектакъл. Дома съм режисьор на спектакъл. Така, какво режисьор съм режисьор в България? Аз съм от България, аз съм българ. И тук му казал, той не знае дума на руски. И пускат. Влизаме, сядаме накрая, гледаме спектакъл. И накрая, когато публиката почва да ръкопляска, аз правя следния номер. По пътеката в средата тръгвам към сцената, обаче бегом. И стигам до сцената и се опирам така на срещу тях, а те се прокланят. И те ме виждат. И значи, и шок е страхотен. Аз вика, браво, браво! Нали руската публика се тича и вика, браво. И значи, те като ме виждат, те се фърлят да ме прегръщат, качиха ме на сцената и така много. Качваме се отзад в гримьорната, въпросната, втория си тази игра, въпросната Вера Яковна, не ми проговори. Втори детайл. На нова година. Значи нова година. Защото ги е предложил такова. Казвам на там заместник директора, казвам, може ли да ми
Не, аз искам да ида в Талин за един-два дена да го видя, защото много красив град. И казвам, мога ли да отида до Талин? Той ви казва, трябва да решим от милицията. Ти си дошъл в Москва и толкова. Не може да ходиш в Съветския съюз, къде си се разгадваш. Чакай, Мика, и тига телефона. Но аз преди това трябваше една случка друга да разкажа, за да е ясно какво става. Направи ли министерство? Случката е следната. В литературното бюро една много красива студентка, театроведка. Изваредно красива. И Колю, естествено. Не, чакай. Проявява интерес. Студентката също. И сега. Срещаме се един път. Почваме да говорим. Тя изведнъж ми казва, абе, каква е тази Людмила Живкова? Тогава тя беше на върха на славата. Да. Аз казвам, ами тя е, обяснявам кое е Людмила Живкова, така и така. Тя е дъщеря, тя е министърка, така и така. Тя казва, тя прави много интересни изказвания, нали? Аз мисля, че тя ме пита за знаме на мира, нали, там за нейните. И аз почвам да справям тези работи. Тя вика, не, изказване за Русия. Не съм чувал да говоря за Русия. Публично поне не съм чувал, аз не съм близък с нея. Но това, което се знае, че за Индия, така е правя. И вече работите набъбват. И ние един ден по коридора вървим двамата, един дълъг коридор и насреща е главният художник на театъра. Не вижда, здравствуйте, отминава. И на другия ден секретарката на директора ми казва, главният художник те вика в ателието си. Той не е художник на моята пиеса. И аз отивам за него. Здравствуйте. Той вика, така да поговорихме, и той вика, Коля, тази студентка, с която те видях, тя е студентка на дъщеря ми, да знаеш, че тя е лейтенант от КГБ. Току-що го казах на Надето. И сега, на нова година, като искам да хода в Талин, значи този заместник директор дига телефона и се обажда някъде, не знам къде, и говори с някого, обаче аз стоя до него и чувам, а изчувам и он си какво говори в телефона. И той казва, нашия гост режисьор от България иска да иде в Талин за нова година, така и така да види града, той е много интелигентно момче, така. И он си чувам, че казва, вашият режисьор от България да си седи на задните. Никакъв Талин. И щракна телефон. Той е съместник директор, вика, чули какво? Викам, не разбрах. Каза да си седиш на задника и никакъв Талин. Викам, добре, ще бъде. Викаме, си седим назад. На нова година си седях назад. Та така. И сега, последната случка. На премиерата виждам, че артистите нещо си говорят на ухо и бъркат се. Значи събират пари за нещо. Аз веднага се сещам за какво е. Викам, една от артистките, която стои до мене, за какво са били пари? Ами тя вика, ще се съберем в квартирата на не знам кого си за след премиерата. Викам, какво? В квартирата на Леди Кош? Няма ли да има официален тук банкет? Ти знаеш ли какви банкет се прави в България, когато има руски режисьор? Не, няма да има банкет. Ще има премиера, но... Викам, добре, кажи на
Сергей, че аз ще покрена българския послани да, да се приготви да го посрещне, да присъствам от тях, защото той ще бъде мой гост на премиерата. Оли бе, как посланих от тях, бе, какво говориш? Викам, какво ти казвам, това ще бъде. Аз нищо не съм отговорил, но само плаша гарди. Дигам телефона обаче аз след обед и се обаждам в посолството, имаше един Милен Маринов. Викам, Милена... А, не, не, начало да. Така и така, имам премиера, каня посланника и тебе, заповядайте, така и че... И тия вземаха, че дойдох. На премиера. И вече там началника на театъра, разни генерали, там те бяха на премиерата, нали? И, и посланника там. Значи такъв банкет спретнаха. За много време. Такъв банкет. Как се те са с все генерали? Не се наплаша. Българите, тя има разрешат. Оле, не разказва за цензурите. Чакай. Дойде ли хваси? Да, да. Заповядай. Добър ден. Добър ден. От половин час съм тук, слушам. Мадашка, като да отвори кутията, са почетвате по един бомбон. А за господин Петков, понеже той подари неговата книга, аз ще му подаря книга «Вдъхновяващи мисли», понеже той е вдъхновител, а вашия вдъхновител. Не е мое, естествено на Петър Дънов. Заповядайте. А има ли някой най-добър готвачето от вас? Читателки на мастер-шеф.